Esta menina ganha essa druta menina, o garba. O garba. Ora. Psst. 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 Ei, paparaca! Deixa eu ver isso. Não te Olha mal de conta. Agora. Горче. Славе. Браво. Ето, вие там изсечето бе. Шата си. Гледаме. Че малко ти покажа татуировките. Стига бе. Че татуировките малко. Обратно, обърна се. Чакай да спри се. На тъгони. Това е руснички и едно сърценце. Чакай. Кой? Аз ще кажам бискот. Чарли. Грозен. Добре, що стори ти номи зе? Чакай, ма. Кой искаш? Ела да. Върчи. Въря. Господин Василев само с жени. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Любовницата няма, айде жена му тя. Чакай, май за коса ти према. Днеска е почивка жена му. 1, 2, 3, 4, 5, 6 жени. 6. Тебе се броиш ли? На здраве. Хищни си за завиждане, Петре. Чакай, аз гледам там какво те приятно. Ти тук те. Кой да пасна? На масата. На масата. Какво каза пасна? Те снимки ли правиш или клип правиш? Клип. Дай тук ширинка, дай всичко. Кашлата много широко. Галя фотографка. Много манджа. Вече не сме гладни. Тук какво има? Пиле. Тука? Там аганц. Оха! Кюфтенца. Огънче. Път за жените да не го. Да. Айде. Стига ви. И лорчето. Ей, къде става така? Чарли? Да, всяки ми чакна, всяки. Аз нас пътия. Кои са?